Здравейте, приятели! Реших да участвам в играта на Емил Конърд, защото понеже аз също се занимавам с видеа. Първо, Емиле, пожелавам ти успех във всичко това, което занапред ще правиш, твоите планове, твоите проекти и така нататък. Добър си, наистина, много ти харесвам. Аз искам да ви кажа, аз каквото мисля си го казвам. Наистина имам нужда от тази камера, понеже, както казах, се занимавам и аз с видеа и се надявам един ден така да потръгне. В момента сега доста добре върви всичко, но реших да направя малко по-дълго видео, понеже виждам, че останалите хора имат клип около една минута с един въпрос, там истина и предизвикателство. Така че аз смятам да направя малко по-дълъг клип, смешен. Това е целта, да има фан. И така, гледайте следващите кадри. Започвам играта. Понеже аз така всичките дъвки вече съм ги издъвкал. Просто почвам да тегля всяко въпросче или предизвикателство и да стартираме. Така, предизвикателство. Прави всичко като на забавен кадър. Продължаваме напред. Истина. Кога за последно плака на филм? Върнете се! Върнете се! Моля ви! Не! Не го пускай! Заедно ще успеете! Моля те! Не го пускай! Заедно ще успеете! Да, предполагам беше миналия месец. Тогава мисля, че го бях гледал този филм тогава, когато последно плаках на филм. Така. Следващото е... Истина. Назови едно нещо, без което не можеш да живееш. Елементарно. Майката. Без моята майка аз не мога да живея. Майката, това е към всички. Майката е най-милото нещо на света. Слушате ли я? Пазите ли я? Слушате ли какво ви се говори? Няма да сбъркате. По-свято нещо от майката няма. И така продължаваме напред. Предизвикателство. Иди до следващото място, към което си тръгнал с лунна походка. Ау! Ау! Истина. Кога за последно взе решение с Ези или Тора? Направи го сега. От днес трябва да взема решение. Или ще уча, или няма да уча. Защото човек без образование за никъде. С това, ако ми се падне Ези, няма да уча, но ако ми се падне Тора, ще бъда най-големият отличник за 21 век. Айнщайн номер 2. Тора! Няма да уча. Продължаваме напред. Истина. Ако имаше право на едно изпълнено желание, какво би било то?
Предполагам да летя. Просто това ми дойде в момента. Предизвикателство. Следващия път, когато ти звъни някой, без значение кой, отговори с най-сексапилния си глас. Ами с удоволствие, обаче в момента снимам с телефона, така че съжалявам. Оф, скучен съм. Добре, продължаваме. Започна да ми става забавно. Благодаря ти, Емили, за така прекрасната игра. Тъкмо да има какво да се прави през свободното време. Благодаря ти. Добре, истина. Какво смущаващо нещо правиш, когато си сам? Смуча си палеца. Смуча си палеца. Кой е най-хубавият комплимент, който си получавал досега? Че имам красиви бедра. Така, ето тегля и последното. Няма повече. Предизвикателство. Говори цял ден с цитати от филми. Изчакайте. Трябваше да ходя до магазина. Нека аз да ви кажа един мой цитат. Живото куче е като кучето, което не е мъртво. Благодаря ви, че изгледахте моето видео. Ако ти хареса и надявам се, разбира се, да спечеля, както всеки един участва в играта. Още веднъж успех и така. Обичам те, чао!